героите и събитията в сериала са плод на въображението. Всяка прилика с действителни лица или институции е напълно случайна. Това би е Кюстюн. Енгин Акюрек. Небахат Чехре. Еркан Джан. Сайган Сойсал. Тувана Тюркай. Бург Тамдуан. Бестемсу Йоздемир. Емре Казалърмак. Специалното участие на Айта Чарман и Гюлер Йоктекин. Оператор Халук Еркан. Музика Тойгара Шакла. Сценаристи Елен Джан Полат, Сема Ергенекон. Режисьор Ахмет Катаксъс. Черна любов. Какво правиш тук? Това е моята килия, моето място. Взеха ми показания и ме пуснаха. Присъдата ми ще се увеличи с 5 години. Благодарение на теб. Получи каквото заслужаваш. Сериозно, така ли? Така. Но в затвора има едно правило, скъпа. Никой не обича доносниците. Лека нощ. Къде тръгна? Нали си приказваме? Дръпни се. Иначе какво? Какво ти е? Изглеждаш напрегната, защото се провалили? Име ли ще удариш, както направи Себру? Не. За теб имам специален подарък. Защо отидохте в онази колиба? Там ли заведохте тази жена? Вижте я добре. Не, никого не сме водили. Взехме човек от там. Кого? Един мъж. Какъв мъж? Млад или стар? Беше висок като теб, с сива коса, едър мъж, без един крак. Отсекли му го, били с братва, кървеше. Невероятно. Възможно ли е? Брат ми. Беше целият в кръв. Виеше от болка. Брат ми е жив. Изфабрикували са смъртта му. Отрязали са крака му за ДНК теста. И какво направихте? Къде го заведохте? Жив ли е? Закарахме го в една болница, но коя... Беше отдавна. Не си спомням. Нямам представа, жив ли е или не. Моля ви, опитайте се да си спомните. Наистина не мога да си спомня. 2 дни бях работил без почивка. Замествах един колега. Мислех само как да оставя човека и да се прибера вкъщи. В нашата професия всички болници са еднакви. Арда, трябва да разберем къде е отишла линейката. Братле, почакай, един момент. Може би човекът бърка нещо. Виж. Господин Емзи, погледни тази снимка.
Този ли беше човекът с отрязания крак? Каквото и да кажа, ще излъжа. Не погледнах лицето му. Не го помня. Ако беше в съзнание, щеше да кажеш да не драматизирам, а да дръпна спусъка. Да ти призная ли нещо? Ако не бях толкова емоционален, ти никога нямаше да ми превиеш врата. Предупредих те. Всичко зависи от един куршум. Ето, сега съм до теб. Леле, Таяр Дюндар. Времето ти изтече. Какво да кажа? Например, едно сърдечно с Богом. Върви по дяволите, кучи сине. Какво стана? Умря ли? Под дяволите! Имаш лоша съдба, скъпа. Родена си в палат, но ще пукнеш в туалетната на затвор. Готово ли е? Качих се в колата, за да не ме види някой. Не знам какво става вътре. Хайде, старче! Хайде! Хайде! Хюсейн идва. Ти чули изстрел? Може ли да не сме чули? Потегляй, бързо! Мъртъв ли е? Онази с косата беше по-бърза от мен, под дяволите. Какво говориш? Мъртъв ли е или не? Готово ли е? Да. 100 ампера. Сега. Отново. Готово. Сега. Под дяволите. Давай. Готово. Сега. Thank you.
какво е станало тук. Ще го изпуснем. 150. Готово. Сега. Има пулс. Слава на Бога. Много благодарим. Лека вечер. Лека вечер. И на вас, господин Ремзи. Благодарим. Комисар Юмер, видя в какво положение съм. Като човек те моля, не ме остави без работа. Вие ни помогнахте. Няма да ви отвърна с лошо. Моля, жив ли е? Все още не знаем. Трябва да разберем какво се е случило в онази нощ. Тулга, вие тръгнете с моята кола. Ще проверим всички частни болници, клиники и лекари, които са били дежурни онази нощ. Да разберем дали някой е видял мъж с отрязан крак. Хайде. Добре, веднага се заемаме. Аз ще прегледам още веднъж записите от край пътните камери. Трябва да се направи оценка на състоянието. Закарайме до дома на прокурора. Добре, хайде. По колите. Хайде. Биха ли направили подобно нещо? Хюсейн би ли жертвал крака си след всичко, което ти причини? Човек, който няма какво да губи, е способен на всичко. На всичко. Помощ? Знаете ли защо вратата на туалетната е заключена? Пак ли? Сигурно я ремонтират. А ние на пода ли да си вършим работата? Поне да бяха сложили бележка. Улицата е съвсем пуста, Лелю Фатма, да ни се случи нещо. Нищо няма да ни се случи. Голяма страхливка си. Нали сме две? Какво ще ни направят? Ти явно не четеш вестници. Тук е. Хайде, ла. Лелю Фатма. Да се откажем ли сега? Не знам в какво се забъркваме. Нито какво има в тази чанта. Оръжие ли, наркотици ли. Да не създадем грижи на някого. Моля те, нека се откажем. Вече няма връщане назад, Мелике. Затвори си устата и върви. Ще влезем, ще дадем чантата и ще си тръгнем. И няма да поглеждаме назад. Хайде, тръгвай! Добър вечер! Здравейте, господине. Господин Мюмтаз ни праща. Трябва да ви предадем това. Благодаря. А сега си вървете. Хайде. Хайде. Върви. Не се обръщай назад. Хайде. Да не вдигне скандал, защото го притесняваме по това време. Да прави каквото иска. Трябва да ме изслуша. Добре, но Таяр защо да помага на Хюсейн? Не знам дали го е направил Таяр. Може да е бил мръсникът Фатих. От него всичко може да се очаква.
Да не забравяме предишните му изпълнения. Добре, разбирам. Той ти спаси живота, за да се покаже пред Нилюфер и Елиф. Но защо да помага на Хюсейн? Какъв интерес има? Не знам, Пелин, не знам. Скоро ще разбера. Дръж ни в течение. Внимавайте. Да си държим устите затворени. Предупредете Тулгай и Пек. Никой не бива да знае за подозренията ни. Хората на Таяр са навсякъде. Арда, ако Хюсейн наистина е жив, представи си колко ще бъде щастлива госпожа Елван. Горката се състари с 10 години. Така ли мислиш? Ако Хюсейн е жив, всичко съвсем ще се обърка. Комисар Юмер, какво правите тук по това време? Случило ли се нещо? Извинете ме за безпокойството, но спешно трябва да поговорим. За какво? За убийството на Хюсейн Демир и случая на Елиф Денизер. Елиф Денизер е в затвора по време на делото. Не мисля, че има какво да говорим за това. Елате сутринта в кабинета ми в работно време. Вижте. Не може да ме притеснявате по това време, Юмер. Лека нощ. Господин прокурор, само 5 минути. Пет минути. Нямаше да дойда, ако не беше важно. Но ходът на делото може да се промени. Добре, влезте. Благодаря. Заповядайте, седнете. Ще затворя, за да не събудим жена ми. Разказвайте, Юмер. Какво става? Този разговор трябва да остане между нас. Без пазарлъци. Господин прокурор, знаете, аз вярвах, че Елиф е натопена и че е невинна. И се оказах прав. Днес научих нещо по случая с убийството. По-скоро научих нещо, което породи съмнение, че е имало убийство. Брат ми може и да е жив. Моля, да е жив ли? Как е възможно, Юмер? Охраната ли извика Елиф? Не я виждам. Не знам. Спокойно, тя не може да се отърве от посетители. Да, сякаш не е в затвора в хотел, на халница. Виждали ли сте Елиф? Не съм я виждала. Ще се появи. Спокойно. Какво става? Не си ли говорим вече? Не. Ако не те познавах, щях да си помисля, че ти си ме изпяла. Но вече знам. Ти защо все още си в тази килия? Пак извади късмет. Да не си разказала на дружката си какво сме правили заедно? Пусни ме. Предизвика ли съчувствия? Да не би да й поиска помощ за лечението на майка ти, лупачка. Помощ! Помогнете! Помощ! Моля ви! Бързо, бързо, бързо! Помощ! Елиф! Елиф! Помощ! Охрана! Охрана! Помогнете! Човекът не е познал Хюсейн по снимката. Може да се е объркал с друг случай. Господин прокурор, за един месец на колко души в Истанбул отсичат крака? И на колко от тях може да попадне точно нашия шофьор? Не преиначавайте думите. Не искам да спорим. Не съм дошъл за това. Искам да отворим онзи гроб. И да разберем кой е вътре. Възможно най-бързо.
Моля ви. Не виждам причина да отваряме гроба, Юмер. Влагате прекалено много емоции в този случай. Защото и жертвата, и обвиняемата са ви близки. Щом е така, ви моля, не като полицай, а като брат на жертвата. Мисля, че брат ми не е в онзи гроб. Искам ДНК-тест. Ако не го изискате като прокурор, ще се обърна към съда. Вие излезте навън. Намушка, нали е? Да. Дайте ми тампон. Силно кърви, трябва да закараме в болница. Няма да се справим. Уведоми директора, бързо. Добре. Включи серум. Дръж се, Елиф. Дръж се. Ти какво правиш тук? Оставих тога, после се чух с Пелин. Тя ми каза, че си тук. Бях с твоята кола и реших да отидем заедно. Благодаря. Юмер, добре ли си? Това, което научи днес, вероятността брат ти да е жив. Не знам, Ипек. Нямам време да мисля как се чувствам. А прокурорът какво каза? Ще отвори ли гроба? Ако искаш, наречи ме параноик, обвини ме, че вече нямам доверие на никого, но прокурорът ме съмнява. В смисъл? Мислиш, че Таяр е подкупил и него? Таяр е способен на това. Прокурорът каза, че ще отвори гроба, но все пак трябва да внимаваме с него. Трябва да следим и всички лекари и полицаи по случая. Не бива да пропуснем нищо, Ипек. Не бива. Хайде, ще те закарам. Ти го направи, нали? Ти намушка, Елиф. Пусни ме. За два дни ме продаде, глупачке. Просиш си боя. Какво става? Да не стана театър. Махнете се. Ти ли го направи? Ти ли на мушка, Лив? Какво ви засяга? Не биваше да го правиш. Не и с нея. Сега ще загазиш. Разкарай се. Какво ти направи, невинното момиче? Добре, хубаво. Арда и Пелин вече обикалят болниците. Открили ли са нещо? Сега са започнали, Юмер. Няма как да открият нещо на мига. Ипек, да повторим всичко от начало. Може би пропускаме нещо. Дали да не поговорим отново с човека, прострелял Усман? Кой ли е? Ало? Комисар, обажда се доктор Джан Текин. От женския затвор. Извинете за притеснението, но госпожица Елиф беше нападната. Как е? Загубила е много кръв. Спешно трябва да бъде откарана в болница. Зле е. Прокурорът го няма, а директорът не дава разрешение. Добре, идвам веднага. Идвам. Какво се е случило? Ипек, веднага отиди в участъка. Какво е станало, Юмер? Слез и веднага отиди в участъка! Добре. Моля те, Боже. Сменете тампона. Пулсът е много слаб. Сърцето може да спре всеки момент. Нуждае се от кръв. Може да има вътрешен кръвоизлив. Трябва да бъде оперирана. Къде е директорът? Толкова ли е трудно да се напише една бележка? Иди да провериш. Добре.
Как така не е удобно? Спешно трябва да говоря с господин Таяр. Добре, разбрах. Господин директор, лоши новини. Какво има? Какво си въобразяваш? Елиф може да умре, а ти не подписваш разрешението. Боже мой. Не знаех, че положението е толкова сериозно. Не ме вбесявай, а подписвай. Елиф. Как е? Отдавна трябваше да сме в болницата. Директора упорства и не дава разрешение. Не успях да се свържа и с адвоката на госпожица Елиф. Аз говорих с директора, ще подпише. Какво е станало? Намушкали се, но е била открита доста време след инцидента. Загубила е много кръв. Може да има засегнати органи. Възможен е и вътрешен кръвоизлив. Трябва незабавно да се оперира. Трябва да я закараме в болница. Помогнете ми. Отворете вратата, моля ви. Йомер. Елиф. Върчилото беше прекрасно. Не се напрягай. Всичко ще се оправи. Готова съм да умра в ръцете ти. Няма да се измъкнеш, синьорина. Забрави ли? Ще обиколим света, ще имаме деца. Хайде. Отворете бързо. Бързо! Какво правите? Нарушавате закона. Пуснете я. Не ни принуждавайте да използваме сила. Документът е готов. Но не може да извеждате така затворничката. Изчакайте линейката. Отдръпнете се. Ще подам оплакване срещу вас. Обичам те. Елиф. Линейка. Линейка. Старче, старче, съвестта ти ли те спря? Трябваше да изстреляш два куршума и двамата да се спасим. Фатих, не можах. Ако беше в съзнание, щях да го гръмна на мига. Но онази машина започна да пюка и... Сърцето му спря. Не знаех какво да правя. Той е Таяр Дюндар. Няма да умре лесно. Върнали са го към живота. Проклет да съм. Този път се провалих. Съжалявам. Съжаляваш ли? Да не мислиш, че ще се отървеш с извинение? Знаеш ли какво рискувах, спасявайки те? Знаеш ли какви рискове поех? Няма да съжаляваш. Ще го направиш. Ще ме спасиш от този плен. Ще те спася. Ще спася и теб, и всички останали от този мръсник. Дай ми още една възможност. Изправи ме срещу него. Ще го пратя на ония свят. Кълна се! Елиф, не ме оставяй, моля те, до теб съм. Не ме оставяй. Моля те. Няма пулс. Направете нещо, моля ви, направете нещо. Изпадна в шок, сърцето спря. Спря ли? Направете и електрошок, моля ви. Отдръпнете се. Моля те, Боже. Кое време стана? Още не сме се прибрали. Какво ще каже майка? Ще излъжем, че сме били при моя роднина. Живее далеч, попаднали сме в задръстване. Ако се приберем живи, ще излъжем. Мелике, стига вече. Изпълнихме задачата. Замълчи и не ме нервирай повече. Ще си вземем парите и ще се приберем у дома. Спокойно. Тръгвай. Господин Мюмтаз ни чака. Лелю Фатма, в кафенето ли ще влезем? Ще влезем, разбира се. Хайдела.
Лелю Фатма. Какво направи той? Знак да го последваме. Ела. Изпълнихме задачата. Дайте ни парите и да се прибираме. Как смеете да играете двойна игра? Не играем двойна игра. Нищо не сме направили. Къде тогава е чантата? Къде е? Къде е чантата? Занесохме я на адреса, който ми даде. Предадохме я на човека. Но той твърди друго. От един час не спира да звъни и пита къде е чантата. Кълна се в Бога. Дадохме чантата на един мъж и той влезе вътре. Чантата не е у нас. Млъквай! Ще ми донесете чантата. Иначе ще ви смачкам. Хайде! Елиф, не се бой, до теб съм. Ще се оправиш. Какво е състоянието й? Загубила е много кръв, сърцето е спряло, но после пулсът се е върнал. Пригответе операционната, трябва и кръв. Ако обичате, господин комисар. Докторе, моля ви, спасете я. Трябва да побързаме, моля ви, изчакайте отвън. Операцията свърши ли? Уви, не. Юмер? Как е, Елиф? Операцията продължава. Как е момичето ми? Как е тя? Успокойте се. Не се тревожете. Ще се оправи. Ще се оправи. Нилюфер! Сто пъти ми звъня, не вдигнах. Не разбра ли, че не искам да те виждам? Почакай! Патих, върви си. Спри, Нилюфер! Добре, приех подаръците ти и не ги изхвърлих, но това е всичко. Ако не искаш да разкажа всичко на Юмер, върви си, Метин. Не ме наричай Метин. Нима не се казваш така? Нилюфер, имам лоши новини. Елиф е била намушкана. Как така? Тя добре ли е? Мъртва ли е? Не, жива е. Но състоянието ѝ е критично, така казват лекарите. Мили Боже! Моля те, помогни, Нелив Боже. Моля те, помогни.
Тя ще се оправи, майко Недрет, успокой се, иначе ще те прилуше. Елиф! Докторе, как е Елиф? Операцията беше тежка и дълга, но приключи. Елиф, добре ли? Направихме всичко по силите си. Какво значи това? И черният дроб, и жлъчният мехур бяха засегнати. Наложи се да отстраним жлъчния мехур. Матката също беше засегната. В момента състоянието й не е добро, но изглежда стабилно. Ще остане в интензивното отделение. Но тя ще се оправи, нали? Ще направим всичко необходимо. Следващите часове ще бъдат критични. Ще преценим какво ще бъде лечението. Ако не даде резултат... Ела, седни. Всички да се успокоят. Елиф е силна, ще се справи и с това. Никой да не мисли за лошото. Юмер. Елиф ще живее, нали? Ще живее, Асла. Ще живее. Ало, Арда. Братле, сега научих. Как е Елиф? Операцията мина. Ще остане в интензивното. И ти, и Пек сте за бой. Защо не се обадихте? Трябваше да разберем от вътрешната мрежа. Сега ще дойдем. Не идвайте, Арда. Защо да не идваме? Разбира се, че ще дойдем. Не дейте. Ако искате да ни подкрепите, останете в участъка. Тръгнете по следите, които открихме. И убедете прокурора да даде разрешение. Ако Хюсейн Демир е жив, трябва да го докажа. Не мога да изпратя Елиф отново в онзи ад. Госпожо Асла. Елиф, интензивното ли е? Може ли да я видим? Сега ще вляза вътре и ще разбера. Но има нещо друго, за което искам да поговорим. С вас, понеже сте нейна сестра. Докторе, не ме плашете. Какво става? Госпожа Елиф беше бременна, може би във втория месец. Моля. Направих всичко по силите си, но не успях да спася бебето. Боже. Много съжалявам. Колко дни живот ми остава, докторе? Кажи ми честно. Не разбрахме причината за снощната криза, но сега всичко изглежда наред. И сърцето, и новият ви бъбрик са в добро състояние. Както изглежда, ще надживеете всички ни. Дай Боже, докторе. И моите намерения са такива. Измамих дори онази из косата. И то не за първи път. Господин Таяр, има новини от съда. Ако съдя по изражението ти, няма да ми харесат. Хайде, казвай. Сърцето ми било здраво, ще издържи. Юмер Демир е поискал прокурорска заповед за отварянето на гроба на брат му. Това пък как му хрумна. Защо иска подобно нещо? Вярва, че не брат му е погребан там. Твърди, че Хюсейн Демир е жив. Веднага ми намери Фатих. Бързо! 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 Ролите озвучиха артистите. Таня Димитрова, Даниела Йорданова, Светломир Радев, Мартин Герасков, Станислав Димитров. Преводач Евгения Цветкова. Тон режисьор Стамен Янев. Режисьор на дублажа Милена Манчева. Студио Медиалинк.